март във Френска езикова гимназия Антоан дю Сент-Екзюпери се проведе благотворителен мартенски базар. Инициативата беше насипа по изобразително изкуство в училище. Подготовката започна в средата на месец февруари и с общи усилия успяхме да изработим повече от 200 мартенички, които продадохме в рамките на 4 дни. Ще ги продадем на всеки, който има желание да си купи мартеничка, направена от ученици. А другите ще ги накараме. Базарът имаше за цел събирането на средства за дом за деца лишени от родителски грижи княгиня Мария Луиза. Ученици и учители с готовност откликнаха на инициативата и си купиха мартенички, а някои дори дариха пари. Благодарим на всички, които се включиха в това начинание и се надяваме следващата година благотворителният базар да е дори по-успешен и да се превърне в традиция за училището ни.